шаманите, боговете и героите или най-старите приказки на древна Елада. Казват, че отначало, още от създаването на света, главният бог Зевс и другите богове не живеели в облаците над планината Олимп. Там преди тях живеело семейството на титаните, чийто баща бил небето, а тяхна майка – земята. Те много приличали на хората, но били много по-красиви и по-високи от тях. Титаните били 12 на брой, поравно 6 братя и 6 сестри, а най-младият сред тях бил Кронос. С хитрост той свалил баща си и заграбил властта му. Кронос искал да остане завинаги господар на света и понеже се страхувал, че някой от синовете му ще го прогони от трона, така както той сторил с баща си, проявил жестокост към собствените си рожби. Щом жена му Рея му донасила току-що роденото дете да го види, Кронос отварял устата си и го поглъщал наведнъж. Ужасена от злощастната съдба на децата си, горката Рея решила да надхитри жестокия Кронос. Както всяка майка на света, тя искала да запази поне една от рожбите си, за да я милва и гали, да се грижи за нея и да й се радва. И тогава Рея сторила следното. Когато на бял свят се появило поредното дете, едно хубаво момченце, вместо да го отнесе на Кронос, тя повила в дебелите пелени продълговат камък и не го представила на мъжа си. Дълго се молила разплаканата майка, увещавала Кронос, но напразно. Без дори да развие бебешкото вързопче, на една хапка го глътнал, а после се подиграл на жена си. Е, и това отиде при другите. Но ти не се ядосвай, жено. Някой ден ще ти ги върна всичките. Ех, Кронос, едва ли си се досещал колко си прав? Защо ли? Ами защото децата на Кронос също били богове, а това означавало само едно, че те също са безсмъртни. Те растели в корема на своя баща, ставали големи и силни, но пък им било трудно да излязат и затова стоели затворени, но не завинаги. След като заблудила мъжа си, Рея се върнала в планините на остров Крит, за да се грижи, отгледа и възпита своя малък син. Нарекла го Зевс. Когато бебето заплачало, а то, повярвайте ми, плачало много силно, защото, нали, било бог, майката молила критяните войни да танцуват около него, да пеят силно и да удрят копията в медните си щитове, за да не се чува бебешкият плач. А бебето растяло не с дни, а с часове. То сучало на воля мляко от козата Амалтея и пораснало силно и здраво дете. Веднъж, когато си играел с Амалтея, Зевс така силно стиснал единия й рог, че го счупил. Тогава той е обещал, че щом изгони баща си Кронос от трона и стане господар на света, ще направи така, че от рога да текат всички блага на света – жито, мляко и сладост, богатство, почести и слава. Затова и до ден днешен казват за някого, който има всички блага, че той е намерил рога на Амалтея, рога на изобилието.